Втория ми канал аз имам видео, в което мрънкам срещу AI. Нали, няма лошо, не е нещо нередно. Както се вика, аз съм българин. Обичам да мрънкам за всичко и да не правя нищо по въпроса. Обаче, тук вече няма как да не мрънкам. Ако не знаете, OpenAI пуснаха Sora 2 моделът им. И тук не става въпрос само за снимчици от ChatGPT. Тук вече изобщо не си играем. Излизат ми вече десетки клипове правени с Sora 2 и мога да кажа честно, че ако човек не се загледа добре и го нямаше тъпия воден знак, изобщо нямаше да се знае, че са AI. Какво ни касае нас специфично? Ние любителите на анимета и анимации. Всъщност при нас е доста уравновесено положението. Няма да се лъжим, ако погледнем от определена гледна точка, до някъде е добре. Живеем в свят, в който създаването на анимация вече не е супер скъпо удоволствие, но пак е доста трудоемка задача. Вече благодарение на такъв развиващ се софтуер, както в случая с Sora, дава възможност малко на аниматорите може би да си отдъхнат. Чисто като зрители получаваме възможността да видим как се появяват анимации и анимета, които просто няма как да влязат в продукция, защото няма зелена светлина от студията. Това естествено ще е в огромна помощ и на инди студията, и на инди аниматорите и общо взето на цялата тази ниша от бизнеси. Но хубавите неща свършват до тук. Аз лично не мога да измисля нищо, което да включва в списъка на хубавите неща повече в тази точка, затова нека преминем към гадните неща, които са доста повече. Да започнем с първото нещо. Индустриалната революция. С появата и патентоването на парния двигател на света се появява ерата на машините. Дим и смърдялник навсякъде, но за цената на евтино производство в големи количества. Определено повратна точка за човечеството. Напред и нагоре, както би казал Чичкото от студио Данколов. Обаче, защо изобщо ви преподавам този урок по история? Сега, лично според мен, изкуственият интелект и неговото развитие са еквивалента на индустриалната революция за 21 век, лично според мен. Той и без това вече е навлязъл в толкова много среди от нашето ежедневие. Улеснява работата на доста от нас като обикновени хора през нашето ежедневие и успява да лиши вече доста хора от техните работни места. Та изобщо не си мислете, че ще ви кажа нещо ново. Това стотици, да не кажа хиляди хора след мен и преди мен са го казвали и ще продължат да го казват. Просто вече виждате какво се случва и както казах в другия ми канал, вече ревем, а след 4 години ще ревем още повече. Не е нещо, за съжаление, ново. Ама чакайте малко. И без това си говорим за анимации в случая, тъй като аз не казах по-рано, но Sora 2 главното му предназначение е да създава видео. Не съм се робил толкова, мисля, че може би единствено може да създава видео, не знам, но основно създава видео и доста хора експериментират с анимации със самия модел. Затова нека се обърнем към апостолът на анимациите, един от апостолите на анимациите. Та нека видим какво ще каже дедо ми Миязаки по този въпрос. Ело, кура ми пак е хванала цигарката. これを作る人たちは痛みとかそういうものについてね何も考えないでやってるでしょ。極めて不愉快ですよね。そんなに気持ち悪いものをやりたいなら勝手にやってればいいだけで、僕はこれを自分たちの仕事をつなげたいとは全然思いません。極めて何か生命に対する侮辱を感じ。Да, въпреки всичко определено ще се посмеем малко с простотиите, които ще излязат от този модел. Лично аз чисто от любопитство искам да видя докъде ще стигнат нещата. Просто знаете, в творческите среди трябва човешка нотка. Няма как. Ей го, примерно, отново, дядо ми Миязаки. Свеж ми е като краставичка. И той стана на 100 години, ама пак пръска филмите, които прави. Но щом той каза, че нещата са зле, и това е видео от преди мисля, че 2 или 3 години, значи нещата наистина са зле и ще стават по-зле. Да, това ще е от видеото. Просто реших да ви съобщя тази грандиозна новина с излизането на Sora 2 и с това как тя ще повлияе може би на анимационния бизнес. Не ме питайте кога ще има време за приключения. Не знам кога ще има време за приключения. В момента уча изцяло нов софтуер за видеообработка. Имам мързина куче, не знам, не мога да ви кажа. Надявам се съвсем скоро. Друго, което имам да ви кажа в това видео, няма нищо. Сгъвам катуна и си тръм.